писарите са корумпирали Новия Завет. For 1500 years, we only had handwritten copies of the New Testament. За 1500 години сме имали само ръчно написани копия на Новия Завет. And when people copy by hand, they make mistakes. И когато хората преписват ръчно, те правят грешки. Even from the very beginning, they've made mistakes. Дори от самото начало те са правили грешки. The manuscript you're looking at here is called Papyrus 46. Манускрипта, който гледате сега на екрана, се нарича Papyrus 46. This is only one of 170 pages of it. Това е само една от 170 страници. And it's almost 1800 years old. И е почти на 800 години. This is a manuscript that we photographed a few years ago. Този манускрипт сме го фотографирали преди няколко години. It's at the Chester Beatty Library in Dublin, Ireland. И в библиотеката в Дъблин, в Ирландия. Amazing manuscript, the oldest manuscript of Paul's letters. Това е най-стария манускрипт от писмата на Павел. So this is the kind of a thing that my center does. И това са нещата, които центъра, в който той работи, прави. But even this manuscript has mistakes in it. Но дори и в този манускрипт има грешки. So the question is, did the ancient scribes corrupt the New Testament? И въпросът е дали древните писари са корумпирали Новия Завет. And we first turn to that great scholar Dan Brown. И най-напред ще отидем, ще видим този голям сколар Дан Браун. It's a joke. Да, нали разбирате, че това е, той тек написа Да Винчи код. Нали разбирате, че това е смешка. They need to laugh at my jokes, or I don't know. Абе, вика, я се смете на моите смешки. My wife says I'm not funny, so. Жена ми вика, че не съм смешена. Вие се смейте. What was it? I said you laugh. Okay. He says, I'll read the whole thing. The Bible has evolved through countless translations, additions, and revisions. History has never had a definitive version of the book. И вижте какво казва, че Библията еволюира чрез безбройни преводи, промени и ревизии. И историята никога не е имала дефинитивна версия на Библията. Ясна и една единствена версия на Библията. This is the shortest quote you're going to have to translate. Това е най-кратката ордия. In Newsweek, which is a very important American newspaper magazine, it's a magazine. Newsweek е списание, което е доста известно. And for years it was very honest in its treatment of facts. И за доста години беше честно списание при третиране на фактите. Several years ago, or a few years ago, there was an article by Kurt Eichenwald. Преди няколко години имаше една статия от Крук Eichenwald called The Bible So Misunderstood It's a Sin. Библията е толкова неразбрана, че е почти грях, че е грях. And he wrote this just before Christmas. И той го направил това, написал това точно преди Коледа. Now in America we get lots and lots of things against Christianity just before Christmas. И в Америка ние имаме много неща против християнството точно преди Коледа. There's media, newspapers, interviews, television shows. Всичките тия медиа, телевизия, вестници, интервюта. And one other time of the year this also happens. И which year? Easter. И едно друго време на годината пак се случва това нещо на Великден. Does that happen here too? Случва ли се това тук? No. Well, not as much. Oh, okay. Because the nation already has moved away from God, I think. Вика, случва ли се тук това? Викам, не толкова много. И той вика, защото вика, тая нация вече се е махнала от Бог, се е преместила от Бог.
И викам сигурно точно за това. This man presents what he's saying as though it is fact. И той човек представя това като че ли е факт. And we'll have to see if that's the case. И сега трябва да видим дали това е случая. He talks about playing telephone or the telephone game, or it's called Chinese something? Yeah, Chinese whisper. Chinese whisper, yes, that's what they call Нали it. знаете какво? Щупен телефон. На английски му вика Chinese whisper. Щупен телефон. Нали първия каже нещо, пък втори го промени, до последния стигне. You all know this game? Yeah, we do. No, okay. And here's what he says. И ето какво той казва. No television preacher has ever read the Bible. Няма телевизионен проповедник, който да е прочел Библията. Neither has any evangelical politician. Нито, който е да било евангелски политик. Neither has the Pope. Нито папата. So far he may be right. И до тук вика може и да е прав. Then he says, neither have I. И след това каза, нито пък аз. And neither have you. И вика, нито пък ти. At best, we've all read a bad translation. Най-доброто, което ние сме прочели, е лош превод. A translation of translations of translations. Превод на превод на превод. Of hand-copied copies of copies of copies of copies. На ръчно написани копия на копия на копия на копия. And on, hundreds of times. И така нататък 100 пъти, стотици пъти. Now, if that's true, we should all stop being Christians. Ако всичко това е истина, ние трябва да спреме да сме християни. Because we have no idea what the Bible actually says. Защото ние нямаме представа какво всъщност Библията казва. Now, the New Testament was originally, all 27 books were originally written in Greek. Новия Завет, всичките 27 книги, първоначално са били написани на гръцки. And they started to get translated in the 2nd century. И те започнаха да бъдат превеждани във втория век. In Latin and Syriac and Coptic. На латински, на сирийски, на коптик, етиопски. Other languages like Georgian and Gothic and Old Church Slavonic. И на други езици, на всичките славянски църкви. Many other languages long before the time of the printing press. И на много други езици, доста преди пресата за принтиране да е открита. But does that mean we don't know what the original said? Но това значи ли, че ние не знаем какво оригиналите казват? Well, atheists are also joining the chorus for saying the same thing. Атеистите се включват в това изказване и казват същото. Here's a person, C.J. Werleman, who wrote, Jesus lied, he was only human. Ето един, който казва, Исус излъга, той беше само човек. And here's what he says. И ето какво той казва. We do not have any of the original manuscripts of the Bible. Ние нямаме нито един от оригиналните манускрипти на Библията. The originals are lost. Оригиналите са загубени. We don't know when and we don't know by whom. Ние не знаем кога и не знаем от кого. All of that is frankly quite true. Yes. Всичко това е доста истина. What we have are copies of copies. Това, което имаме, са копия на копия. That's also true. Това също е истина. In some instances, the copies we have are 20th generation copies. В някои случаи имаме копия на 20 поколения. Копия на след 20 поколения. This last sentence he made up. И това последното той си го измисли. We may have those 20th generation copies. Ние може да имаме тия копия от 20 поколения. But we have the earlier copies too. Но ние имаме първите копия също. It's a deceptive statement to say. Така че това е заблуждаващо изказване. Now, also Muslims are saying this. Също мюсюлманите казват това. One of the great Muslim apologists from England is M.M. al-Azmi. Един от най-великите мюсюлмански апологети, който се казва M.M. al-Azmi. M.M. al-Azmi. Al-Azmi, any former Muslims here? Did I pronounce that name correctly? Ако има бивши мюсюлмани, дали произнасям името правилно? Al-Azmi. I think he lives here in London. Той мисли, че този човек живее в Лондон. And he makes a very strong statement. И той много силно изказване прави.
The Orthodox Church being the sect which eventually established supremacy over all the others. Православната църква е секта, която всъщност е взела супримен, върховен статус над всички останали. Stood in fervent opposition to various ideas. И е в силна опозиция на различни идеи, which were in circulation. Които са били циркулирани. These included adoptionism. Тия идеи включват adoptionism. It's the notion that God was not God, but a man. Това е идея, adoptionism, идея, която казва, че Бог не е, че Исус не е Бог, е човек. Docetism, the opposite view that he was God and not man. Доситизъм, друга идея, която казва, че Исус е само Бог, но не е човек. And separationism. И separationism, разделително. That is that the divine and the human elements of Jesus Christ were two separate beings. И това разделителното казва, че божественият елемент и земният елемент на Исус са две различни субстанции, разделени. In each case, this sect, the one that would rise to become the Orthodox Church, и те казват, че от всичките тия стегнати, този, който се издигнал е православната църква. Deliberately corrupted the scriptures, която нарочно е корумпирала писанията, so as to reflect its own theological visions of Christ, за да рефлектира на нейното собствено теологично виждане за Исус, while demolishing that of all rival sects. И това е унищожило всички секти, които са били rival, такива, как се казваше това, понаоколо, които са били противни секти, различни секти. И това е унищожило всички останали. Now this is a different kind of argument. И това е съвсем различен вид на аргумент. The other arguments were that copies come late and they're corrupted. А другия аргумент е, че тия копия са дошли късно и те са били корумпирани. This argument is that many copies were destroyed. Това казва, че много копия са били унищожени. And the ones that remained were corrupted. А тия, които са останали, са корумпирани, не са истински. Muslims believe the original New Testament never claimed that Jesus is God. Мюсюлманите вярват, че първоначалният, оригиналният Нов Завет никога не казва, че Исус е Бог. However, none of these people that I've just quoted really is a biblical scholar. Както и да, обаче никой от всичките тия хора не са истински библейски изследователи. Where did they get their information? Откъде имат тази информация? For the most part, they get it from Dr. Bart Ehrman. По-голяма част от техните изказвания те имат от доктор Bart Ehrman. He wrote Misquoting Jesus, the story behind who changed the Bible and why. Той написва книга, която не цитира правилно Исус, и книгата се казва The Story Behind Who Changed the Bible. Историята зад този, който промени Библията. И защо? He's a brilliant scholar. И е прекрасен изследовател, брилянтен. He knows Greek very, very well. Знае гръцки много, много добре. And he's been a long-time friend for over 3 decades. И повече от 30 години е мой приятел. We've actually had 3 public debates. Имахме 3 публични дебата. With hundreds and hundreds of people at these debates. С стотици и стотици хора на тия дебати. Some who flew in from all over the world. Някои, които пътуваха с самолет от цял свят. Now, why would I debate a man like Bart Ehrman? Защо аз ще вляза в дебат с човек като Бъргман?
because I believe the Christian faith needs to be vigorously affirmed and defended. Защото аз вярвам, че християнската вяра трябва яко да бъде защитавана, да бъде представена и защитавана. We don't just say, I believe it, leave me alone, I don't know anything else. Аз не казвам, аз вярвам, я ме остави на мира, аз не знам нищо друго. If you want to share the gospel with your neighbors, ако искаш да споделиш Евангелието със своя съсед, you need to know some of the questions that they are seeing out there and answering differently. Трябва да знаеш някои от въпросите, които те ще задават и да им отговориш по-различно от това, което те са чули до сега. Dr. Bart Ehrman is the number one most significant attacker of the Christian, adversary of the Christian faith in America. Okay, този доктор Барт Ерман е един от най-известните и такива врагове на Евангелието и на Христовата вяра. And his specialty is the manuscripts of the New Testament. И специалността му е манускриптите на Новия Завет. I think you found the right match. Yeah. So, here's what he said. This is a popular book. И ето какво той каза. Това е много популярна книга. Not only do we not have the originals, не само ние нямаме оригиналите, we don't have the first copies of the originals. ние нямаме първите копия на оригиналите. We don't even have copies of the originals. Ние дори нямаме копия на оригинала. Or copies of the copies of the copies of the originals. Или копия на оригинала. Can we turn that into a song? Може би какво да направим песен. Well, we heard this before, didn't we? Yes. But this is the scholar that people are basing their arguments on. They don't do this research. Those others don't know any Greek. Хората вика не знаят гръцки, те не правят собствено изследване, да разузнаят. И ето те базират на неговите неща, техните аргументи. They don't go and look at these manuscripts directly. Те не отиват да прегледат всичките тия манускрипти директно. To see what they say. За да видят какво казват тия манускрипти. Just for the 2 weeks I'm in England right now. За тия 2 седмици аз съм в Англия сега. I've already visited Lambeth Palace in London. Аз посетих Lambeth Palace в Лондон. And it has many Greek New Testament manuscripts. И има много гръцки манускрипти от Новия Завет. And I've visited Cambridge University. Аз посетих Кембриджския университет. It also has many Greek New Testament manuscripts. Там също има много гръцки манускрипти на Новия Завет. And this week I will go to Birmingham University, or University of Birmingham. И тази седмица ще отида в университета в Бърмингъм. And then I will go to Oxford University. И след това ще отида в Оксфорд университета. At all these places, I will look at Greek New Testament manuscripts. И във всичките тия места аз ще погледна манускрипти на гръцки на Новия Завет. I can assure you, none of these people I quoted before И мога да бъдете сигурни, че нито един от тия хора, които аз ви цитирах преди малко, has ever studied any of these Greek New Testament manuscripts. Никога мога да ви осигуря, да ви кажа със сигурност, че никой от тях не е изучавал тия манускрипти на Новия Завет. Dr. Bart Ehrman has. Но този доктор Барт Ерман ги е изучавал. He goes on and he says this. И той продължава като казва това. The more I studied the manuscript tradition of the New Testament, колкото повече аз изучавам традициите на Новия Завет, the more I realized just how radically the text had been altered. Толкова аз изучавам колко радикално текста е бил променен. Over the years at the hands of the scribes. През годините в ръцете на писарите. It would be wrong to say, as people sometimes do, ще бъде грешно да кажа, както хората понякога казват, that the changes in our text have no real bearing че промените в текста нямат истинска причина. on what the text mean, и какво текста означава, or on the theological conclusions that one draws from them. или на теологичните изводи, които се изваждат от тях. Now, if all these people are right,
Ако всички тия хора са прави, it's a beautiful day today. Днеска е много хубав ден. We should just pack up and go and enjoy the sun. И ние трябва да си обереме работите и да идем да се наслаждаваме на слънцето. But if they're wrong, Обаче ако не са прави, then we're enjoying the sun, S-O-N, in here. ние ще се радваме на слънцето от тук. So, we want to look at the evidence. Искам да погледнем на доказателства. There's two attitudes we need to avoid. Две отношения трябва да избягваме. The first is radical skepticism. Първото е радикален скептицизъм. That's what all these people I've just quoted believe in. И всичките тия хора, които ви цитирах, това е тяхното вярване. But there's a dangerous attitude that Christians can have too. Обаче има много опасно отношение, което християните могат да имат също така. And that's the attitude of absolute certainty. И това е отношението на абсолютна сигурност. We know that God absolutely loves us. Ние знаем, че Бог абсолютно ни обича. We know that Jesus died and rose from the dead. Ние знаем, че Исус умря и възкръсна от смъртта. But we do not know in every place exactly what the words of the Bible are. Но ние не знаеме точно във всяко място на Словото какви са думите точно на Библията. So where are we on this? How do we decide? Така че как ние да решиме? There's four questions we Има want to 4 answer. въпроса. How many textual variants are there? Колко текстови различия са там, има там? What kinds of textual variations are there? Какви са тия текстови различия? What theological beliefs depend on textually suspect passages? Кое теологично вярване е базирано на текстовото разминаване? And has the essence of the Christian faith been corrupted by the scribes? И дали есенцията на християнската вяра е корумпирана от тия писари? That's really the most important question. И това е всъщност най-важният въпрос. Now, when I speak, I have a lot of preface before I get to the message. Когато аз говоря, аз имам голямо въведение преди да стигна до меседжа. And then the message usually gets very short. И след това меседжа е много кратък. This time I have a long preface Аз сега имам дълго представяне. and kind of a long message. Ще имам и дълъг меседж. So we have a preliminary question. Имаме тук въпрос, предварителен въпрос. Don't we have the original New Testament anymore? Имаме ли оригиналния Нов Завет? No, all of the New Testament manuscripts would have fallen apart within a century or a century and a half at the very latest. Всичките истински манускрипти на Новия Завет за век или век и половина в началото са изчезнали. Why is that? Защо? Because someone would want a copy of Paul's letters and then send it to some friend. Защо някой искал да вземе копие от писмото на Павел и да го изпрати на приятел. And another friend comes to Rome and says, I heard Paul wrote a letter to you people. И някой ще отиде до Рим и ще каже, хора, аз чух, че Павел ви е писал на вас. Yes, he did. Would you like to see it? И те ще кажат, да, искаш ли да го видиш? Yes, and I want to copy it out and give it to my family. И той ще каже, да, искам да го видя и аз искам копия от това да го дам на моето семейство. And this happened hundreds and hundreds of times. И това се е случило стотици и стотици пъти. And the manuscripts finally just fell apart. И манускриптите просто са оригиналните, са изчезнали. So we don't have the originals anymore. Ние нямаме оригиналите сега. But if all the manuscripts agree, then we know what it says, right? Обаче, ако всички манускрипти се съгласяват за едно и също нещо, ние знаем какво се казва там. Well, the manuscripts don't all agree, though. Обаче манускриптите не всички се съгласяват. So because the originals have disappeared and the copies disagree, we have to do textual research or textual criticism. Понеже оригиналите са изчезнали, а копията не всичките са абсолютно еднакви, ние трябва да видим какво текстовете, да направим едно изследване, какво текстовете казват. So, another preliminary question. Още един предварителен въпрос. What is a textual variant? Какво е промяната в текстовете?
It's any place among the manuscripts В което е да било място в манускрипта, in which there is variation in wording. Където има вариация на думите. That includes word order. Това включва различния ред на думите в изречението. Omission or addition of words. Или изваждане на една дума, или прибавяне на една дума. Even spelling differences. Дори спелуване различно. So how many textual variants do we really have in these manuscripts? Колко текстови вариации имаме ние всъщност на тия манускрипти? Well, we can't tell exactly because we still have more research to do in the later manuscripts. Ние не можем да кажем точно, защото трябва още да търсиме да направим изследвания на съществуващите манускрипти. But these are the best estimates. Но това са най-добрите данни. In the Greek New Testament, this is what I have. Гръцкия Нов Завет, ето това, което аз имам. There were approximately 140,000 words. Има около 140,000 думи. We're not sure on a number, but about 140,000 originally. Около 140,000 първоначално, оригинално. How many textual variants in the manuscripts? А колко текстови вариации в манускриптите? 1.5 million. 1,5 милиона. That's pretty significant. Това е много. Isn't this great news? Това не е ли голяма новина? Should we just close in prayer and go home now? Айде да завършим с молитви и да си ходим вкъщи. Now I'll tell you the rest of the story. Аз сега ще ви кажа останалата част от историята. The reason we have a lot of textual variants is because we have a lot of manuscripts. Причината защо имаме толкова много текстови вариации е защото имаме много манускрипти. I want to talk to you about an embarrassment of riches that New Testament scholars have to deal with. Искам да ви кажа за една засрамваща история, с която изследователите на Новия Завет трябва да се разправят. There are approximately 5,500 Greek New Testament manuscripts that still exist today. Има около Uh-oh. Барбанка, оправи го веднага, моля ти. He just made mistake and switch off by mistake. Okay, it's okay, we'll wait. Yeah. Let me just read from here. Yeah. Yeah. I'll tell you when it is. Манускриптите на латински са 10 000, а на гръцки манускриптите са 5500. Те сега ще появи на екрана и ще го видите. So you talked about versions? No, just first two. There's other ancient translations, about 5,000 to 10,000 manuscripts. Има и други древни преводи от 5000 до 10 000. So, of all these manuscripts, we have 20 to 25,000 of them. Всичките тия манускрипти ние имаме 20 до 25 000. But if we had a magic wand and could destroy all those all at once, обаче ако имаме един, който да унищожи всичките изведнъж, we would still not be without a witness. Ние също няма да бъдем без свидетел. And that's because of church fathers, these ancient pastors and bishops and preachers and teachers who wrote about the New Testament. И това е заради древните бащи във вярата, които и пастори, които писаха Новия Завет. Мите, какво става? There we go. Yeah, we just have. Okay. Sorry. In the church fathers, църковните отци, we have over 1 million quotations of the New Testament. Имаме 1 милион цитирания на Новия Завет. And we could reproduce virtually the whole New Testament many times. И ние можем да произведем Новия Завет много пъти. Just from the writings of the church fathers. Само от писанията на църковните отци. Many wrote many words on every verse.
Много от тях казаха много думи върху всеки стих. They were verbose. И те бяха говорещи много. Just like Gina. Thank you. Okay, we're getting almost back on. So Almost there. okay, so that's okay. We'll get there because this is important. They have to see this. Yeah. Okay, so how does that compare to other ancient Greek and Roman, Greek and Latin writings? Как това можем да го сравним с древните гръцки и латински писания? Okay, the average classical Greek writer has fewer than 15 copies still in existence of his works. А древни гръцки имат най-много 15 копия на съществуващи. None of them have the originals. И никой от тях няма оригиналите. Now, if you stack these up of the average Greek writer, И това е за обикновен гръцки писател. it's about 4 feet high. One meter. A little bit higher. Oh, is it? Okay. Вика един грък, те се вика толкова. Викам, малко по-височки. It's 4 feet high. 1.2 meters, I guess. 3 meters something. Okay. All right. How high would the stack of New Testament manuscripts be? Колко вика ще бъде? Oh, I was thinking you're talking about the actual Greeks. You're talking about classical authors. Класическите автори. Okay, not the New Testament. Не новия. I was Okay. thinking the actual Greek guy. No, That's a joke. Manuscripto. That's a joke. Yeah. Well, Greeks are short. Той казва, че толкова са манускриптите на тия 15 копия, които всеки класически гръцки автор древен има. И той казва, те са толкова високи. Аз затова му викам малко по-височки. Аз мисля, че говоря за гърците. You're laughing at her jokes. I don't know. That wasn't the joke. I know. Embarrassment. Okay. Well, the average classical work, the manuscripts that we still have would be about as tall as this podium. Манускриптите оригиналните ще са високи колкото този подиум. So, how tall would the stack of manuscripts of the New Testament be? А колко висок ще бъдат манускриптите на Новия Завет, които имаме? Well, let's compare it to the Empire State Building in New York City. Айде да го сравниме с Empire State Building в Нью Йорк. Are you all familiar with the Empire State Building? Yes. Do you know how tall it is? I know how tall Shard is. This is much taller than Shard. Much taller. Okay. So, now I'm going to do this to scale. This is actually correct size on these things. И това е вика правилния размер на тия неща. This little dot here, Ето като тази точка. that's the podium. Това е подиума. And that's И това е Empire State State Building, който е 1454 фута. 450 meters high. 450 метра висок. But it's not just one Empire State Building. Абе вика не само едно такова здание. It's 4.5 stacked on top of each other. 4,5 такива здания, един върху друг, толкова висок ще бъде, ако наредиме всичките манускрипти на новия, оригинални на Новия Завет. 6,600 feet high. 6660 фута висок. It's a mile and a quarter high. Миля и половина. Now, let's talk about something more familiar. Нека нещо по-познато да говорим. The Shard. Нашия Шард. It's 309 meters high. 390 метра висок. And let's compare it to the average classical work. 6,5. 6.5 shards. 6,5 шарда. Представете си един 6,5 нагоре, значи това ще е височината, ако наредим всички манускрипти, които са. People have asked me, have you read through all of the manuscripts that you photographed? И хората ме питат, ти прочел ли си всичките тия манускрипти, дето ти си фотографирал? That's a pretty tall stack. Това е вика доста голям, доста висок набор. That's why we photograph these manuscripts and put them on the internet. Затова ние ги фотографираме и ги слагаме в интернет. So anyone in the world can see them for free.
Всеки по света може да ги види безплатно. So, that gives you a little sense about how many New Testament manuscripts we have. И малко ви дава познание колко манускрипта на Новия Завет има. But what about the date? Какво за датите? What's the distance in time between the originals and the copies? Разстоянието във времето между оригиналите и копията. I wanted to talk about several ancient authors. I'll have to go fast through this. Искам викам много бързо ще мина през много древни писатели. Ето тук вика сега, да ги прочета. Pliny the Elder. Pliny the Elder, Плутарх, Josephus, Polybius, Pausanias, Herodot и Xenophon. Okay, these are some ancient Greek writers, and look at the manuscripts that they have. Това са древни гръцки писатели и вижте техните манускрипти. Pliny the Elder, we have 200 copies. He's not an average Greek writer. Плини, старейшината, това не е обикновен гръцки автор, обаче той, вижте го той колко копия има. But the oldest copy is 700 years later. Обаче най-старото копие е 700 години по-късно. At least the oldest substantial one. Или най-старото важно. Little fragments here. Малки фрагменти тук и там има преди това, обаче важното е 700 години след това. We're waiting 800 years to get copies of Plutarch. 800 години трябваше да изчакаме, за да имаме копия на Плутарх. Same with Josephus' Antiquities of the Jews. Същото с Josephus и другите автори. And Polybius, the oldest copies are 1200 years later. На Полибиус най-старите копия са се появили 1200 години по-късно. Pausanias, 1400 years later for the earliest copies. А Пасадиас 1400 години по-късно за най-ранното му копие. And Herodotus, the father of history, 109 manuscripts. И Херодот, бащата на историята, 109 копия, 109 манускрипта. But the first substantial one comes 1,500 years later. Обаче първия, така по-важен, идва 1500, по-цялостен, 1500 години по-късно. And Xenophon's Hellenica. И Xenophon Hellenica. The first substantial manuscripts, 1,800 years later. Първия важен манускрипт, копия на него, идва 1800 години по-късно. Now, can you imagine that with the New Testament? Представете си това с Новия Завет. How early would our earliest substantial manuscripts be if they were like Xenophon? Представете си, ако това беше като Xenophon, колко най-първото копие, колко години трябваше да чакаме. It would be about the time that the Wright brothers invented the airplane. И това ще бъде да чакаме, докато двамата братя откриха самолет. But nobody doubts that we have Xenophon's Hellenica. Обаче никой не се съмнява, че Xenophon Hellenica е съществувал. Nobody doubts that we have Herodotus' writings and Josephus and Plutarch and all the rest. И никой не, всичките тия древните гръцки философи, никой не се съмнява, че имаме техните писания. So why do they doubt the New Testament? Защо те се съмняват в Новия Завет? There's one reason. Една причина. Because there is so much at stake. Защото има толкова много в него. Eternity hangs in the balance. Вечността. And that's why people fight against this. И това е срещу което хората се борят. So, I want to talk now about the date of New Testament manuscripts, and I'll give just a few figures. Датите на манускриптите на Новия Завет сега ще ви кажа. Back in the mid-1800s, през посредата на 1800-те години, на 1800-та година, German scholars were saying that John's Gospel was written after AD 170. Германски изследователи казаха, че Евангелието на Йоан е написано след 70-та година след Христа. And this held sway. It influenced people for 100 years almost. И това влияеше на хората за близо 100 години.
Scholars were saying if John's gospel is that late, it doesn't have anything that's historically true. И те казваха, ако Евангелието на Йоан е написано толкова късно, то няма нищо исторически вярно в него. And then in 1934, this was discovered. И в 1932 ето това беше открито. This is P52. Това е P52. Or Papyrus 52. Papyrus. And this is up at Manchester University. И това е в университета в Манчестър. It's the size of a credit card, very small. И е колкото една кредитна карта, много малко парченце. But the scholar who discovered it Обаче изследователя, който го откри, said this manuscript is as old as AD 100. И този манускрипт е толкова стар, колкото AD 100. След Христа, 100-ната година след Христа. And the latest was AD 150. А най-старото беше след Христа 150. Three other scholars looked at the manuscript. Три други изследователи погледнаха този манускрипт. They agreed the date is somewhere between 100 and 150. И те се съгласиха, че датата е между 100-ната и 150-та година. But there was one scholar, a German scholar, Обаче имаше един германски изследовател, who disagreed. който не се съгласи. He said, I think it may have been written in the 90s. И той каза, може би е било написано през 90-те години. Now, today, most scholars think John's Gospel was written in the 90s. Днес повечето изследователи мислят, че Евангелието на Йоан е написано през 90-та година. So this was a very, very early copy of John. И това е било много ранно копие на Йоан. Now, I said this German scholar of the 1800s said John's Gospel was written after AD 170. И един германски, how it can be written after 170? How it can be written after 170 when John died in 90? Well, he says it wasn't written by John. Let me just explain that. Той казва, че те са вярвали, че Евангелието на Йоан е написано през 170 година. И аз му викам, как те могат да вярват това, като Йоан е умрял на 99 години, значи около 100-ната година. И той вика, ама те вярват, че то не е написано от Йоан. Така. Now, if this manuscript is dated no later than 150, ако този манускрипт е написан не по-късно от 150 година, it proves this German scholar wrong. И доказва, че той германски следовател е грешен. And now we are coming to realize, even liberal scholars are coming to realize John's Gospel has historical accuracy to it. И това доказва, дори либералните изследователи на Словото се съгласяват, че Евангелието на Йоан има историческа достоверност. And this is a great thing for us to remember. И това е много голямо нещо за нас да запомним. An ounce of evidence is worth a pound of presumption. Една унция от доказателство струва паунди от предположение. People have all sorts of strange ideas about the New Testament and about Christianity and about Jesus. И хората имат много странни идеи за Новия Завет, за християнството, за Исус. But our faith has to be grounded in history. Обаче нашата вяра трябва да бъде основана в историята. So we have an ounce of evidence, they may have a pound of presumption. Те може да имат, ние имаме една унция доказателства, те може да имат паунди, десетки предположения. But that ounce is worth more. Обаче нашата унция доказателство струва много повече. Now there's other manuscripts, not just P52 that are early. Има други манускрипти, не е само P52, които са ранни. It's not the only one really early. И това не е единствения наистина ранен. In the 2nd century, we have as many as 12 fragments or New Testament manuscripts. През втория век ние имаме около 12 фрагменти от истинските манускрипти на Новия Завет. They're all written on papyrus, which falls apart И quickly. те са всички са писани на папируси, които много бързо се разпадат. And we have as many as 61 in the 3rd century. И през третия век имаме около 61.
And you can see century by century, 121, 179, 258, all the rest. Ето виждате колко все повече и повече се откриват истински манускрипти. Все повече и повече. By AD 1000, we have 967. През 10 век, 1000 години след Христа, имаме 967. That's within 900 years of the New Testament being finished. И това е 900 години след като Новия Завет е бил завършен. We have 4 times more New Testament manuscripts. Имаме 4 пъти повече манускрипти на Новия Завет. Within the first 200 years. През първите 200 години. Than the average Greek or Latin author has in 2000 years. Отколкото гръцките класически автори имат за 1000 години. Within само за 200 години. And within 900 years we have almost 1000 manuscripts. This is just in Greek alone. И за 900 години имаме към 900 манускрипта и това само на гръцки. How many do we have of the average classical author? А колко имаме на класическите автори, гръцки автори? Within 900 years of the classical author's writings, there are 0 manuscripts. 900 години след класическите автори има 0 манускрипти. Manure? Null. Oh, okay. No manure. I didn't think so. Null. No. Zilch. No, not. Not. Okay. So has the Bible been translated and retranslated so many times we don't know what it originally said? Дали наистина Библията, която е толкова пъти превеждана, че ние не знаем какво всъщност оригинала казва? I think I showed that's not the case, right? Аз мисля, че ви доказах, че това не е случая. I gave you a mile high of evidence just now. Дадох ви една миля високо доказателство. In 1611, when the authorized version or the King James Bible was published, в 611 година, когато авторизираната версия на King James Библията беше публикувана, the scholars worked principally with 8 manuscripts. Изследователите, библейските скалари, са работили с 8 манускрипта. And the oldest was from the 11th century. И най-старият от тях е бил от 11 век. Today we have over 5,500 manuscripts. А днес ние имаме повече от 5500 манускрипта. And our manuscripts are as old as the 2nd century. И имаме манускрипти стари от 2 век. Some people think that as time goes on, we just don't have those earlier witnesses. И хората мислят, че като минава времето, колкото повече време минава, ние нямаме ранни свидетелства. We still have all those 8 manuscripts. Ние все още имаме тия всичките 8 манускрипта. And as time goes on, we're finding earlier and earlier and earlier ones. И колкото повече времето върви, напредва, ние откриваме по-стари и по-стари и по-стари манускрипти. So, as time goes on, we're getting closer and closer to the original text. И като времето напредва, ние се приближаваме все повече и повече до оригиналния текст. Okay, that was the first question. The rest will go much faster. Това беше първия въпрос, другите ще бъдат малко доста по-бързо. What kinds of textual variations are there? Какви са текстовите вариации в слово? Well, over 99% make virtually no difference at all. 99% от вариациите не правят никаква разлика. For example, например, differences in spelling. Промени в спелуването, разлики в спелуването. Okay. И вижте, той умишлено е отдолу спелинг, го е умишлено написал грешно. Oh, that's what I meant to write. Това вика. Нарочно го е направил грешка, за да разберете, че може да е грешка в спелуване, в такова и се води. Но тия неща не са важни. Even John in his gospel дори Йоан в неговото Евангелие spells the same word, exactly the same word, 3 different ways. Дори Йоан в неговото Евангелие е спелувал една и съща дума по 3 различни начина. Within 8 verses. В 8 реда. В 8 реда една и съща дума 3 пъти различно я спелувал. Everyone knows what he meant. Обаче всички знаят той какво имаше предвид.
Now here's a question for Greek geeks, and that means Ivan only. I think he's the only one who knows Greek. What? И този въпрос е само за Иван, защото това е за гръцко говорящи. And she, glad if you speak Greek. Okay, but this, I'm talking about ancient Greek, but let's see. Това вика, аз говоря за древния гръцки, ама да ви видим. How many ways are there to say John loves Mary in Greek? Колко начина има на гръцки да се каже Джон обича Мария? На гръцки. Айде, гръцко говорящите, Ванка. Джон агапао Мери. Агапао е обича. Филио. Аз знам Филио. I know Филио. Джон Филио Мери. Джон агапе Мери. Агапай. Не агапо. Агапо е обичам. Агапо е обичам. Филио е чувствена любов. Филио. Има 4 начина. Айде, he thinks four ways. Four ways? Okay. Tell us. There are word order differences in ancient Greek. You can put John at the end, Mary at first. Има вика в древния гръцки, можеш да сложиш Йоан накрая, можеш да сложиш и Мери накрая. Мери е обичана от Йоан или Йоан обича Мери. And the Greek article, the word the, with proper names occurs. И в гръцкия думата да, не знам как се. And we don't understand why. Sometimes it's used with proper names, other times it's not. И ние не разбираме защо някой път има истинско име, а някой път не е. Използвано е. I wrote my master's dissertation on when the article in Greek does not occur. И аз си правих дисертацията за мастер дегрито, когато тая приставка отпред не се появява. And I wrote my doctoral thesis on when it does occur. А моята докторска дисертация беше кога се появява тая представка, кога се появява. Thousands of hours of research. Стотици часове на изследвания. And this work would cure the most hopeless insomniac. И това викаш изцели безнадежното безсъние. We still don't know why the article is used with proper names in ancient Greek. И ние все още не знаем защо тия представки са използвани в древния гръцки с имената. So this is another thing that changes how many forms we can have. Ето е още едно нещо, което променя колко форми може да имаме. And then there's differences in spelling. И различия в спелуването. In ancient Greek, and this is how the ancient Greek would be pronounced, or how at least we think it древния гръцки, как древните гърци щяха да го произнасят. The name for John would be Ioannis or Ioannis. Ето вижте, Йоанес с двойно N или с едно N. And I think in modern Greek we pronounce it Yannis, right? Yannis. Янис. А вика моето гръцко го произнася Янис. Two news in the middle, or two N's in the middle, or one. Да, с две на или с едно на посредата. And the name for Mary is spelled many different ways. А пък името на Мария е спелувано по много различни начини. So 3 words in English. 3 думи на английски. How many times can you say that same thing in Greek? И колко пъти тия трите думи, Джон обича Мери, колко пъти на гръцки ти можеш да го кажеш, по колко различни начина. И ти нали каза 4? Tell us, кажете ни, айде. Как Джон? По-силно. Джон агапай Мери. Джон, чая си? Знаеш ли ти гръцки? Знаете ли вие гръцки изобщо, бе? Аз не съм говорил 10 години. Well, I think they're just the pretenders. Okay. Тия са само pretenders. He is asking, do you mean brotherly love, family love? Не, agapo love. Само agapo love. Кажи. В гръцки език са филео, ерал и агапо, но в сегашния, в стария гръцки са били 5 вида. В сегашния са 3. На филио. Той казва само да използвате агапо или агапе и колко начина са само с тази любов. 3 може би. She thinks 3. Okay.
I want you all to write this down because it's in Greek and so I can't just say it, you have to write it down to remember it. Не мога да ви го това на гръцки, не мога само да ви го кажа, ако искате да си го напишете, да го запомните. This will all show up on the test at the end. Ето, това вика, всичкото ще появи в текста накрая, ето 8 пъти. I'm joking. There's 8 ways На to теста, say... не текста, на теста накрая, който това викаше един от въпросите за вашия тест накрая. Да ви изпитвам. There's 8 ways to say John loves Mary in ancient Greek. Ето, на древен гръцки има 8 начина да кажеш Джон обича Мери. Oh, there's another 8 ways. И има и още други 8 начина. And more. И още повече. And more. И още повече. И още повече. И още повече. I think we all failed the test. I think so. Викам, ние всичките попадахме на теста. There's also conjunctions that often do not get translated. Има също така разни приставки, наставки, които въобще не се превеждат. Every time these lines say John loves Mary, the same word for loves. И всичките тия пъти, ето 104 тук да го казва, използват същата дума за любов, не е друга. Същата, една и същата дума. Here's some more. Ето ви, мале, само Physical love, not spiritual love. No, agape love, само agape. Physical love, not spiritual love. No, physical, да, agape. Agape е любовта. Brotherly love. Да. 300, is that all? 384 ways to say it. 384 начина на древен гръцки да кажеш едно нещо. Now, I hope you appreciate what I've done here. It took me 8 hours one day to put all these in. И отнеми 8 часа един ден да го напиша това. And then I decided, I'm tired, I'm done. И най-накрая реках, аз съм изморен, ето тук бе. I didn't finish the job. Не съм завършил дори. These are not all the ways to say John loves Mary in И това Greek. въобще не са всичките начини да кажеш Джон обича Мери на гръцки. There's other legitimate word orders. I hope my daughter-in-law who is Greek is not telling my son 384 different ways. Before actually, he understands. There's other legitimate word orders that swell the numbers to over 500. Има много други легитимни начини на изразяване, които надминават всичко останало. And then there's a certain kind of construction that makes this over 1000. И има различни начини на конструиране на изречението, което го прави над 1000 пъти. Now, if you use a different verb for love, Ако използваш различен глагол, всичките тия беха използвайки агапе, ако използваш различен глагол за любов, like philo is how you като фило, филио, the numbers are more than 2,000 ways to say this. начините са повече от 2000. Okay, that was a lot of fun. Това вече е голям кеф. But is it relevant at all? Обаче има ли значение? Here's what Dr. Bart Ehrman says. Ето доктор Бергерман какво казва. We could go on nearly forever talking about specific places. Ние може да караме за винаги за специфични места, in which the text of the New Testament came to be changed. В които текста на Новия Завет е променен. Either accidentally or intentionally. Инцидентно, по погрешка или нарочно. The examples are not just in the hundreds, but in the thousands. И примерите не са стотици, а са хиляди. Well, my response to that is this. И моят отговор на това беше: if we can say John loves Mary over 1,000 times in Greek, моят отговор на това беше, ако ние можем да кажем Джон обича Мери повече от 1000 пъти на гръцки, without changing the meaning, без да промениме смисъл, the number of textual variants for the New Testament is meaningless. Промените в Новия Завет са без значение. What counts is the nature of the variants. Какво се смята е причина, nature, смисъла на промяната. So here's the basic point I want to state about all this. И ето основното, което искам да кажа за това. That circle represents all the textual variants that we have. И този кръг представя всичките вариации в текста. And that little red dot represents
the smallest group. А тая малката червена точка представя the smallest, най-малката група. But it's not to scale, it really should be smaller. Но трябва да бъде още по-малка. What kinds of variants are these? Колко процента е промяната? They are the ones that are both meaningful, they change the meaning of the text somehow. А тия, които променят текста, значението на текста по някакъв начин, and viable. И се смятат и се признават. That is, they have a good possibility of being original, going back to the original. И има много добра възможност, че това е било в оригинала. Less than 1/10 of 1% of all textual variants are like По-малко this. от 1/10 от 1% от промените. So that should help us put this all in perspective. По-малко от 1/10 от 1%. I'm going to conclude with two illustrations И ще завърша с две илюстрации of meaningful and viable variants. на важно, смислена промяна. In Mark chapter 9, verse 29, if you have a Bible, open it, and it would be good for you to сега ще ви прочета. Марк 9 глава, той каза. 9:29. 9 глава, 29. I can predict what's in the Bulgarian Bible. This verse I didn't look at, but I can tell you what it is. In English, it says, and he said to them, Да, и на български се казва, на английски се казва, и той им каза, this kind can only be cast out by prayer. Този род може само да излезе с молитва. And fasting in some manuscripts. И в някои манускрипти е прибавено и пост. What is it? It does add fasting in here, yes? Yes, in brackets. In brackets? Oh, Yeah. okay. I'm surprised. А в българския се казва така. И им каза, този род с нищо не може да излезе, освен с молитва, и в скоби има и пост. Yeah, in brackets is fasting. Yeah. So what Jesus is saying is certain kinds of demons could not be cast out without prayer. И какво казва Исус, че един вид от демони не може да бъде изгонен, освен с молитва. Or did he say prayer and fasting? Ма дали той каза молитва и такова фастинг, как се казва, пост, така? I don't know. Не знам. However, in exorcisms that I've been involved in, Както и да е в екзорсизъм, в който аз съм бил въвлечен, I hedge my bet and I always fast before I do this. аз винаги постех преди това. So that's one of the most important textual variants that changes behavior for Christians. Това е един важен текст, който променя поведението на християните. And here's the other textual problem on a very, very important, it's a very popular passage. Ето още една промяна в един много популярен и важен пасаж. And I only have time for these two rather И than аз имам others. само време за тия двата. Revelation 13:18. Откровение 13. Това е 6:6 в 13 глава, последния стих. That's the last verse. Yes. Yeah, time's up. 3:18. Yeah. The last verse. 13:18. Sorry. Да, 13 глава, това е последния. Тук е нужна мъдрост, който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. I heard that. The number of the beast is 666, right? Yes, correct. Well, not necessarily. This is a very well-known verse. Everybody knows about the number of the beast, И right? това е, викам, много известен стих. Благодаря много. Всички знаят за този стих, за това число. It might be 616. А може да е 611. Some of the earliest manuscripts have 616 instead, or two of the earliest manuscripts have 616. Някои от ранните манускрипти казват 611. I don't know which one it is. Не знам точно кой. But as important as we
think this passage is, Обаче важното е да мислиме за това, като премислиме този пасаж. it really doesn't affect our lives deeply. Той не афектира нашия живот дълбоко. Okay, I'm going to skip these other ones. Тук някои други примери ще прескоча. Okay, so what theological beliefs depend on textually suspect passages? Какво теологично вярване се основава на тия пасажи, в които текстът е променен? I'm going to have you just read it. Да, тук нещо го прочетем. My dear, Tilly declared, чакайте да си го прочета първо на английски, until that moment in history, Jesus was viewed by his follower as a mortal prophet. И този казва, уважаеми, Тибинг декларира, и тук в скоби цитат, до този момент в историята Исус беше разглеждан от неговите последователи като смъртен пророк. Велик и мощен човек, но човек въпреки всичко. Смъртен. He's speaking about Constantine inventing the deity of Christ. И той говори за Константин, който е открил божествеността на Христос. In AD 325. В 325 година. Remember I said an ounce of evidence is worth a pound of presumption? Нали ви казах, че една унция от доказателство е много по-ценна от паунди предположение. Here's another ancient papyrus from about the year 200. Ето един древен папирус от година 200. And this is John chapter 1. И това е Йоан първата глава. It's in Greek, so those who know Greek read along with me. Айде четете го с мен, тия, които знаете гръцки. It says, Archein halagas kahalagas and prostant on kathasein halagas. You don't need it. Няма нужда. But you know how to translate it. Но ние знаем как да го преведем. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. В началото беше Словото, и Словото беше от Бога, и Словото беше от Бог. Every single manuscript, no matter what translation of John 1:1, declares Jesus is God. Всеки манускрипт и всеки превод, без значение на какъв език и как е преведено, декларира, че Исус Христос е Бог. And this is written long before Constantine was ever alive. И това е написано много преди Константин дори да се е родил. So he could never have said, he could never have invented the deity of Christ. Така че Константин никога не е могъл да открие божествеността на Христос. And this is true of all the major doctrines we believe. И това е истина за всичките основни доктрини на Библията, в които ние вярваме. The deity of Christ, his virgin birth, his sinlessness. Божествеността на Христа, неговото девствено зачатие, неговия безгрешен живот. His bodily resurrection and his second coming. Неговото възкресение, телесно възкресение и неговото второ идване. And virtually all other doctrines, all other beliefs we have. Всичките останали доктрини и вярвания, които имаме, are not affected by these textual не variants. са афектирани от тия текстови промени. Okay, so the last question, Последния въпрос. and I'll have to skip through some of this. Has the essence of the Christian faith been corrupted by the scribes? Есенцията, основата на християнската вяра, дали е била корумпирана от преписвачите? I'll have to skip this slide. Тук няколко ще прескоча. Dr. Ehrman was asked why he believed that the scribes changed Christian orthodoxy. Защо доктор Бартерман е попитан, защо той вярва, че преписвачите са променили библейските манускрипти. And this is at the end of his book, Misquoting Jesus. И това е в края на неговата книга, неправилно разбран Исус. When they asked him that pointed question, he had to answer honestly. И това беше неговия отговор, и той трябваше да отговори истински. And he said essential Christian beliefs are not affected by textual variants. Основните християнски вярвания не са засегнати от текстовите промени. And yet his book has led millions of people away from Christ. И въпреки това неговата книга дръпна много хора от християнската вяра. Because it sounds like it's saying something completely different.
Защото звучи като че ли казва нещо съвсем различно. Okay, to conclude with, let За me да give you завършим an unnatural segue. един... Segue, change. Да го завършим не очаквано, да го кажем. Do you all know polar bears? You know the polar bears. Знаете полярните мечки? So a polar bear attacks a man in Canada or in Alaska or in the Arctic. В Аляска, в Канада или в Арктика. And here's the pictures of this polar bear attacking this man. Ето, снимка на полярна мечка, която атакува човек. Now when I said a polar bear attacks the man, you had a different image, I bet. И когато казах полярна мечка атакува човек, аз мисля, че вие имате друга представа. And when I said we have 1.5 million variants, you had a different image, I И bet. когато ви казах, че ние имаме 1,5 милиона вариации на текста, вие имахте различна представа. When you think about the number of variants and the nature of the variants, когато говорим за бройката на промените и същността на промените, they are like this polar bear attacking this man. като тая малка полярна мечка, която атакува човека. Our faith is strong. Нашата вяра е силна. We can trust the Bible. Ние можем да се доверим на Библията. We need to read the Bible Алелуя! Ние трябва да четем Библията and obey it и да й се подчиняваме. because it points to Jesus Christ, our King and Savior. Защото тя ни насочва към Исус Христос, нашия цар и Спасител. Thank you very much. Благодаря ви.